Очаквайте скоро вилата на Александър Стамболийски, в която той прекарва последните часове от своя живот. Плевнята, в която лидера на БЗС е садистично убит. Кървавият надпис, който той оставя върху стената. И надписа 1923. Дома му, превърнал се в нарицателно за ужас. Невероятната природа на село Славовица, място, където се срещат Тракия и Средна гора. Родната каштурка на Стамболийски, скромна, но изключително привлекателна. Невероятните футболисти Стоян Маринов и Денис Маринов, достойни за финал на Шампионска лига минимум. Всичко това и още много в първи епизод на филма Из вълшебната ни природа. Гледайте по MAP TV, ще бъде невероятно. My Advertising Place, финансовата свобода и ухолство.